Нека храната ви бъде лекарство и лекарството храна е казал някога много отдавна Хипократ и е бил абсолютно прав, защото през зимата, когато сме особено уязвими и податливи на всякакви вируси, ходенето на лекар, но и правилното и здравословно хранене е съществено. Какво да похапваме по време на грипна вълна, ще ни кажат сега Василена Гръбчева и Яна Данаилова. Добро утро, дами! Добро утро! Намираме се в студиото на Яна Данаилова, която е нутриционист, експерт по здравословно хранене и учител по йога. И сега ще се опитаме да дадем съвети какво трябва да ядем, за да може да засилим нашия имунитет. Добро утро, Яна! Добро утро и добре дошли! Кажи сега с какво трябва да започнем, когато искаме да подсилим организма си. Закуската, разбира се, е най-важна. Закуската е най-важна и като цяло храната е най-важна. Повечето хора така са свикнали да изчакат болестния процес и тогава да взимат, как да кажем, мерки за лечението на настъпилата болест. Независимо дали е грип, настинка или каквото и да било. Това е признак на отслабена имунна система. Това, което можем да направим обаче е да не допускаме тялото ни да стане податливо към външни инфекции, вируси и грипни състояния. Храната е най-добрият ни съюзник. Зимата е подходящо да наблягаме на естествените източници на витамин С, което означава цитруси. Примерно, богато изобилие от цитрусови плодове на щандовете в магазините. Мандарини, портокали, грейпфрут, помело, всичко, за което се сетим. Няма да пропусна прекрасния плод ябълка, няма да пропусна зеленолистните растения, които зареждат тялото ни с важни минерали и витамини. Тоест, минералите и витамините именно хранят имунната ни система. Също така бих съветвала да не чакаме болестния процес, за да включим в менюто си джинджифил. Също така бих посъветвала да не чакаме болестния процес, за да включим в менюто си и броколи. Броколите са едни от най-полезните зеленчуци, изобилстват на витамини и на минерали и подсилват имунната ни система, даже имат и антиракови свойства. Куркумата също е мощно антисептично действие, с мощни антисептични действия. Също така можем да включим в менюто си, даже бих препоръчала, естествените пробиотични храни. Сега ние ще си направим едно смути, но пробиотични храни визирам, примерно, българското кисело зеле. Кисело зеле, аз чето, като се подготвих за разговора, че е много полезно. Сезонът турши, кисело зеле, т.е. това са храните, които хранят благотворната флора в нашия храносмилателен тракт. Когато знаеш, че здравето започва от червата, когато в нашия храносмилателен тракт има повече добри бактерии, нашето тяло е резистентно към външни инвазии на бактерии, на вируси и на инфекции. Ще сложа мъничко джинджифил, за да не е люто. Може би някои от нас не са свикнали с тази консумация. Виждаш, плодовете се поставят цели. Авокадо, ябълка, джинджифил, така. Форми, за да дадем сладък вкус, но формите са богати на фибри и също така изключително богати на минерали и на витамини. Изкиснати бадеми, защото все пак храната трябва да бъде питателна. Бадемите също са източници на минерали и на витамини, на полезни мазнини. Ето ги зеленолистните, българската супер храна. Това Магданозата, той е с хранителна стойност равносилна на спирулината, така че хората, които примерно искат да заредят тялото си с хлорофил, с витамини от групата К и с много минерали и фибри, естествено, могат да изберат и българския магданоз. Това е кокосова вода. Можем да приготвим нашето смути с кокосова вода, с фреш. Според вкуса, разбира се. Аз не бих препоръчала чиста вода, защото тя разрежда стомашните сокове. Тоест не е добре да консумираме вода по време на хранене. Нека всичко, което консумираме, да бъде храна. Ако сме любители на шоколадовия вкус, може да добавим и сурово какао. Ако предпочитаме по-скоро плодовия вкус, можем да пропуснем. Но нека да не забравяме, че какаото е един от най-мощните антиоксиданти в нашата трапеза и то също би ни помогнало да подсилим естествено своя имунитет. Така че, нека да си сложим съвсем мъничко. Аз обичам какао, така че нека сложим какао. И пускаме блендера за секунда. Нашето смути. Да, виждаш колко бързо ни отнема да приготвим една пълноценна закуска. Здравето е в разнообразието. Следва да се стремим ежедневно да консумираме свежа, прясна, сезонна храна и разнообразна.
природата се е погрижила във всеки един сезон да ни предостави достатъчно алтернативи здравословни, които да подсилят имунитета ни. Нека да не забравяме, мисля, че пропуснахме чесън. Чесън е много важен. Антибиотик. Много ти благодаря, так ни каза, че времето ни приключва. Така че... Вкусно, здравословно и лесно. И лесно. Чухте съветите на Яна Данаилова, така че определено трябва да внимаваме с какво се храним, за да подсилваме нашия организъм. Благодаря за това включване Василена Гръбчева и Яна Данаилова, които ни забъркаха един, бих казала, витаминозен коктейл.